Как да си запазим пресен копър в хладилника. Това си е мой копър от моята градинка. Измит, подсушен, защото ако не е подсушен, ще трябва бързо да го консумирате. И сега режем го на ситничко. Приготвила съм си бурканче с капаче, сол и сега ще ви покажа. И сега си нареждаме ред копър, лъжичка сол, още малко. И после това ни е готово за таратор, за салати, за дресинг, за всякакво вкусяване. Затваряме го така със солта, слагаме го в хладилника и по всяко време имате пресен копър. Същото ще направя и с магданосчето. Красота и практичност. Режа и дръжките, те също са толкова полезни. Някои хора дори ги дъвчат така пресни само дръжките за устна хигиена, добър дъх. Готови сме за 1 месец подготовка.